Внимание, извинявам се за шибаната камера, с която снимам, но сега само с това разполагам. Здравейте, пичови, аз съм Валю и това, което гледате е Меркурий 1. В момента е 1:51 и съм станал толкова рано, защото ще ходя в Анкара. Колко се да не ми се иска, трябва да нося това огромно нещо. Да, това е целият ми багаж. Огромен е. Тежи към 13 кг, сигурно, 12. За 10 дена нормално. Както и да е. Let's go! В Анкара вместо котки и кучета има кокошки. Открихме и много интересни имена на ресторанчи, кафенета. Едно яко предимство на чужите авиолинии. Вече 10 часа седим тук. Чакаме тъпия рейс да дойде. Окей, щом вече сме готови, нека се отива към хотела. Окей, намираме се в изтрезвителното. Стая номер, коя е номер? Стая 210, това е моето легло. Вижте колко оборудвано е то. И другите останали. Най-интересното е, че имаме прекалено крим фейс. Ще следим нашето... О, като ни повярвате, имам зарядно. На следващия ден. Ден втори от нашето оцеляване. И гледаме този фонтан. И така, настанихме се на хотел, който ви показах преди малко. И в момента сме в якия център младежки, който наистина як. И който ни държат много гладни. Едем на 7 часа. И поедем били такъв малък сандвич, такъв да ядеш Макдоналдс. И така е. Тук говорим за световния мир, за хората около нас. Дайте се това за по-късно! Пара се. Това да е са. Тук човек е. Фейспалм. Във филм, където смъртта е навсякъде, един каубой ще преодолее всичко с неговия лъв и с неговата грозна коса. Знаех се, дойде един, в който всичко ще да се реши. Мисля, че всички тези тренировки, които изтърпях, са нужни за това изпитание. Достатъчно силен съм, за да продължа. Това вече е много епик. След това отчехме в джамиите. И след това отпрашахме към лифт.
Човек съществува 10G, невъзможно. Окей, чеем в най-якото място, значи се Бейк Пазару. Нямам с идея кога. Мънтваше. И така де. Ще правим там. Нямам с идея, не знам кой е Бейк Пазару. И видяхме сега кое е това Бейк Пазари. Това беше кметството. Не, това беше някаква провинция. И сега чакаме кметството. И сега чакаме да идем. И най-яркото получа неща. Та стана чанта с това вътре. Лукум и някакви странни бисквити, да ги видяхме само малко преди да снимам. Ако наистина ви е харесал клипа ни, моля харесайте и се абонирайте.